Какво стане, момче? Само внимавай. Не искам да гърмиш никой, да не гони полиция. Защото... Добре, къде? Става пардеш. Оп! Оп! Братко мой! Не! Не, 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 не! Не, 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 3, 8, 9, 10. Дами и господа, освен ако не сте живели под камък, най-вероятно вече знаете, че Пакт организира своя трети рожден ден. Събитието ще представлява най-голямата фен среща, организирана до сега в България, и наистина ще си заслужава. Особено ако искате да дойдете и да се видите с мен, както и всички други ютубъри от Пакта. Вече се продават онлайн билети в мрежата на TicketPro. Линк за тях може да намерите долу в описанието. Но ако случайно нямате възможност да си купите билет предварително, билетите се продават и на входа на самото събитие. 14 юли от 10 часа, Интерекспо център, София. Също така, преди да сме започнали с днешното видео, искам да ви помоля да слезете долу и да приплеснете лайк бутона с силно положение. Освен това, ако все още не сте го направили, приплеснете този subscribe бутон. Ако направите тези две неща, ми помагате супер много и ще има още повече клипни, дами и господа. Аре, тук сме се подготвили да снимаме, само теб чакаме, господине, по-бързо. Палим колата, идвам за 10 секунди. Плащаме по 13 000 на минута. Здравейте, господине. Моля, не по стълбите. Ще изплащате нашият камерамен тук. Камера, екип. Аре бе, тръгват си хората по-бързо, момче. Няма само тебе да чакаме 15 минути за късня за този клип, бе, момче. Леко, сега ще сгазиш оператора. По-бързо. Дур! Здравейте. Добре, сега може да си махнем пазила. Да може да се виждаме нормално. Като малки крави се виждаме. Това парнеш тук ли сега намери да го паркираш? Магай тази лампа тук, цигани в чата. Добре. Аре, преди да започнеш да се криеш, ела тук да си снимаме началото. Чай, трябва да преместим колата. Тя не на сърфа, де. И на сърфа може. Човек, те е мините. Опа, опа. Може да си представиш как събират по сумата и хора вътре. Добре, да се парки джоса ме тук така. Апуш. Яко! Врум, врум. Дами и господа, здравейте и добре дошли в днешният епизод на GTA. Днес с мен тук е този господин. Ай, че стана вечер. Да снимаме. Лампичките светят. Лампичките светнаха. Дами и господа, здравейте и добре дошли в днешният епизод на GTA 5. Днес, дами и господа, сме тук с този господин. Здравейте, кажете. Здравейте, господине. Здравейте, господине. И отиваме да правим тежки скамазии. Задачата ни днес е да се гърмим с танкове. Колко яко, а? Колко яко, само че откъде ще намерим танк, господине? Ми ще откраднем танк, бе, господине! Достатъчно пари похарчихме за този сет тук. Плащаме по 50 000 на час. Затова сега трябва да спестим и ще отидем тук в военната база и ще си откраднем танк. Чай, че тук не ни отварят бариерата. Не ни отварят бариерата, мръсници. Долни, долни мръсници. Долни, долни, човек. Сега отиваме да караме сърф. Изглеждаме нелепо. И между другото, после трябва да тренингуваме това мини копърче. Този мини копър. Защото се пак танк ще го гърми. Трябва поне да е бърз. Трябва някой от двамата се жертва за отбора. Абсолютно. Много добро каране, господине. Опа, отивам на срещното. Опа. Тук сме само професионал. Ой, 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 братле. Леко само да сгазиш хората и тук да... Пътех. Тук не може надолу. Не може надолу. Не може. Не дей, че после няма да имам мини купърче. Тук е по-добре да си експериментираме с yep. Тъмчета. Оп, е, господин. Айде, до там с мини купъра. Как може да го удариш? Опа, опа. Леко ще ми падне сърфа, момче. Добре, трябваше и багажите са горе. Те ги няма. Саковете, те паднаха още вчера. Да. Е, искате ли вие да карате, защото ако... Абсолютно. Продължим така. Абсолютно, дай смяна тук. Чай, че летнахме. Чай, че няма фарове тук, момче. Ела да ми светиш. Почти стигнахме до военната база. Това предполагам са добри новини. Не знам какво ще се случи вътре обаче. Сега ще бусна. Ще
Ще им буснеш ли? Аз съм достатъчно бърз. Ой, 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 братле! Бусна се и срещу някакъв камион, доколкото видях. Тук е после, идваш веднага в дясно. Ох! И гледаш да не удариш някой кактус. Аз се ударих мене си. А, ясно. А, другото дясно, другото дясно. Добре. Интересно. Арчишка, някакви хеликоптери летят, ще ме вдигнат като малка крала. Чакай, къде са в мини купера? Май ще трябва купувам едно в мини купера, ми се струва. Не искам да купувам едно в мини купера, знаеш колко се скъпи. Искам да ти откъртя вратата, човек, ще отманера нещо. Бетър. Чит! Те не им покават. Споко, оставихме им капак тук да се радват, да се крият. Значи, къде трябва да намерим танк обаче е въпроса. Аз го знам къде. Чакай, сега ще ти посоля чекпоинт. Те са ето тук е. Ой, ой, ой. Чай, че тук стана Austin Powers, човек. Къде е влезе, не знам. Да, да, тук е тежка канав. Ой! Ясно, ясно. Наистина ще ни трябва нов мини купер, между другото. Сега трябва да намерим танк. Първата ни задача е да намерим танк. О, самолет може ли? Виж, аз съм по-бърз с него, човек, и това е мини купера. Дур! Ще ни излети серфа, почнем с какво да караме. Леко само да не излети вратата, защото... Ще влезе някакъв танк вътре пред нас. Отиди там, къде ти показах. Там ми трябва да... Ей! Какво стане, момче? Мисля, че си приключихме клипа за днес, бе. Трябва да търсим нов мини купер, човек. А, поне намерих танк. Намерих танк. Трябва да намеря само ти къде си. Ай! Господине! Танк ме сгази! Танк ме сгази! Момче! Човек! Танка не иска да спре, имаме проблем. Пати, тия не иска да спира, бе, баси майката. Стоя срещу тях, ще ме сгазят още. Спри, бе, нещастник. Тежък тривър, бе. Не става, господин. Човек, само видях танк как се обръща към мене и край. Добре, не е добра идея да стреляш танка. Аре, идвам към тебе, чувам къде се гърми. О, направо. Айде. Бате, този танк не има слабо. Стана пардеш, опа, тук някой е дал на късо. А, надясно. А наляво, а надясно. Къде има танкове? Знаеш какво, взимам джета, бе. Не, бе, стой! Момче, ето го танка, бе, момче! Не! Ясно! Исках да се момче. Ай, ето го танка! Спри, дур, дур, дур танк! Момче, приготви се! Крада свински танк в момента! Крадеш ли? Бързо, чакай! Крада танк, братко мой! Крада танк! Аз ще направо. Открадна ли? Откраднах, даже взривих друг танк. 5 милиона звезди ме гонят отвсякъде. Бат, ти лут ли си? 20 хиляди дават за... някакъв мови да хали. Не, чакай, аз се обаждам на лестерките, тук ще стане напечено. Къде изстрелях лампата? Първата мисия е готова, сега следващата ни мисия е да си репатрираме мини купера и да слеземе тук долу на доковете. Направим доко, ти ли ще караш танк? Да. Само внимавай, не искам да гърмиш никой, да не гони полиция, защото... Добре, къде става на пардеш. Следваме. Добре. Аре. Оп! Оп! Как ме гали човек танка? О-о. Аре, стой си са там. Не, момче. Не, момче. Не, бе. Ох. Аре, бе, добре. Аре, док. Прави съм готов им. Вика, не те съветвам и тръгна под водата. Аре, бе, почти стана, бе. От кой направим това пърдеш тук? Айде, обаждам се на Морс Пардеш Мючал. Пожелай ми късмет. Пожелавам ти късмет. През водата ли ще ме даш? Shit.
Не. Не. Бат, ти лук ли си, ела? Не! Моля те! Не! Изрод! Ела да го видиш, Jesus Christ. Изрод такъв! Какво направи, момче? Абе, мост имаш, ебе, момче! Ела да го видиш. Jesus Christ. Дай купим един танк, не може така. Погледни го, Ай, да му се капеме в реката. Какво направи ти, бе, съседна ли? Добре, погледни, вече мина през цялото. И аз лез. Ма ти верно ли го щупи, момче? Ба, не, не знам как става. Бата, аз не мога вляза. Ей! Мръсник! Чело. Бе, те не мога, как по дяволите? Oh, shit. Добре под водата. Яко. Тей, да право си заспах. Право те заспах. Бегинист хулиган. Ей, глумчиня, да има много път, има някакъв дакел човек, сега го видях. Шкрррр. Бягай, танка, газни, момче. О, някакъв моторист, кай ще я да го блъсна. Шкрррр. Е, това човек, караш магистралата и виждаш някакъв танк на самоход. Има някаква кола, която се спална под камион. Господине, ето ви. Добър ден, добре дошли в нашата фирма. Че да мерим само къде има контейнери, къде може да се крием. А, виж и тук вдясно има супер много контейнери. Давай, за сега ги обикарах. Перфектно. Добре, спираме танка тук така. Махаме пасивката. Изпоръчвам количето. Видя ли? Какво? Не бе! Споко е. Танка ще се пуши сега, бе, брато! Ай, да скарам от там, чеки. Опа. Не бе, момче, дур! Дур! Дур с този танк. Бре, ето го минито. Яко. Стяваме до тренингуваме, обаче няма време. Дами и господа, ето ни тук с минито и с танка. Твоята задача в момента ще бъде да ме гръмнеш, аз трябва да се скрия от тебе и да оцеля възможно най-много време. Ще има таймери, ще има глупости, така че... Ей, той между другото, ако ни вземе танка, това ще е много тежко. Добре, готов ли си? Трябва да дадеш 10 секунди преди най-лещо от сорта, за да бъде честно. Айде. Добре. 3, 2, 1, газ. Броиш ли? Добре, имаш още 5. Ма не аж право да гледаш мапа, трябва да си крием мапа. Аре, давай. Ще търся без мапа. Не ми е нужен мапа. Скрил ли си мапа? Давай, да. Добре, добре. Чекай, я ще го направя сега. За да бъде честно. Ето готово. Скрих си мапа. Това ще е толкова тъв. Къде си, мама? Кво бе? Нещо, нещо, нещо! Яй, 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 яй! Ей, баснах някой без диск. Охо! Къде си, мамко? Аааа! Добро утро, как сме? Ма скри ли си мапа, човек? Отиди на настройките и на дисплей си скри мапа. Но скрил съм го. Не мисля, че е много беше... скрит. Ти беше срещу мене. Я. Сега къде търсим? Чай да си оправя. Тъпия геймпад вата ще отмине. Къде си да го сберим танк? Ай, това ще виж. Не, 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 не. Тук беше. Не, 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 не. Това човек е супер страшно, си някакъв така малка количка и смеш гледаш някакъв танк срещу тебе. Ай, гъгъ.
Господине. Опа. Аре, момче. Какво аре? Тук има 15 000 за боя, брат. Виждам те. О, не, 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 не. О! Чакай. Братко мой. Не, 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 не. Не, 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 опа, я да видиме кой е тук. Къде си? Не, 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 не. Яй. А, what the fuck, къде изчезна, бе? Мушнай си тук. Мале маневрирайте да се мъртва. Брат, аз минавам на 2 мм. Не, не. Охо, охо, край, да тук беше. Не, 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 не. Добре. ГГ. Айде, печелиш. Сега сменяме. Сменяме, да. Слизай от този танк, бързо. Бързо, бързо, бързо. Бързо, бързо, ето ме, ето ме. Че да си извикам механико. Чуй, каква е зверското между другото. Сега да видиме как ще се спре. Ти пък къде си три пъти е. Той е супер брутално, имах 15 000 пролуки между контериите. Да, и минито трябва да е тук някъде съм мог. Ти до мене ли си? Да, да, по-шит. Ето го минито там. Ето го минито. Качвай се и съм готов. Имам 10 секунди преди, да? Така че мога паша да ги бръши. Добре, давай. Едно, две, три, четири, пет, а, чакай бе, сега ли почна? Шест. 7, 8, 9, 10. Тръгвам, момче! Тръгвай, момче! Тръгвам, момче! Къде си? А това ще е толкова забавно, брат. Бата, аз те виждам! Верно ли? Не, не те виждам те. Ти се скрива някъде в момента, нали? Мресник! Мресник! Опа. Точно това е толкова як плата, не знам къде се намираш дори. Тествам, тествам, спокойно. Всичко е точно. Къде се криеш, момче? Тома ти взех баунтито. Пак ли бе, пак ли ме пуснаха баунти, бе? Аре, гъг. Ей, внимай, момче. О, what the fuck? Той контейнер може да се мести. What the fuck? Тук ли е минето? Бата, чай, ще го застрелим. Ооо! Дали бе, какво ще стане? Давай. Е. Аре, минито е тук. Ако искаш направо брой. Тежко го преобръщам. Минито е тук, е живо и е здраво. Аре, едно, две. Тя ще ми се пусне испанско радио. Аз ще карам first person това път. 10, аре. Този път не можете да се скриете. Не, на first person е много страшно. Аааа! Оу! Не! Човек ме взеше, ти избягал. Аз изобщо не ти обръщах внимание, за да се появи врата и аз директно хатуш. Тебе те гони полицията сега, мръсник.
Ма дори не ме изписва, че ме гони, бе. Добре, първото стана много добро, на този път не успях. Нали, а то всъщност... Чух, тук е фрашкан с полиция, само да ми конфискува танкта, защото... Колко време трябва да се задържа с минито, че да спечеля? Правим 2 минути. Ами, чето не бяхме го изяснили. Добре, добре, 2 минути, звучи окей. Или да, просто бе. Общия резултат трябва да е, възможно, най-голям. Даже направо, виж. Опа. Пълъвни този таймер. Добре, минуто ето тук. Дай, качвай се. Добре. Аре. Давай. Значи. Едно. Колко е сен? 37. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет. Да си изключил фаровете, господи, не. Опа, чекай се, как се изключва. Добре, да. Не, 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 не ги изключвай, аз не ги бях изключвай. Добре, как ти да е? Ето сега е нощ. Фарове няма проблеми. Едно фарове няма проблеми за него. О! Брат, тук е да изхвърчах. А ще има толкова много полиция, така е. Че е на тези стрелони. Преследваха ме. Аз в момента те знам къде е, само че чакам полицията. Как ще ме знаеш, бе? Не знам ти къде си. Не би трябвало да ме знаеш. Читър. Аз днес капих. Ааа, господине! Къде минавате тогава резко? Не. Господине, къде минавате така резко? Не. Аре, аз изключих фаровете, да те видим сега. А, да си включи фаровете? Не. Но не, аз си ги изключи. Аз си ги изключи. Аре, бе, къде си, бе? Мумбай. Оу, шит. Оу, не. Оу, не, 40 секунди, бе. 40 секунди. Дали ще успеем или не? Аре, Мумбай, къде си, момче? Оу, шит. Оу, фак. Не, не, не. Оу, шит, видях. Я сте видях. Фак. Айде! Как е да си на барбекю, момче? Е, сега трябва да видим кой спечели. Че, трябва да чекаме танко. Къде? Малкият танк. Кога ще дойде? Ей сега. Дай брой. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Пускай таймера. Пускай по таймерчето. И 43 в 46. Вие ще сте обезглавен. Ако ви намеря. Взривен. Не, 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 брат! Ай, мръсник! Ай, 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 ай! Опа, човек, не ти го дадох. Изобщо не разбрах къде си. Аааа, мръсна гад. Мръсна гад. Минута и 30 имаме да изчакаме сега. Защо? Защо така ви огънат калника, господин танк? Не, фак. Изчезвай. Само казвам мнение, не. Изчезвай. Добре, чакай сега. Механиковицата мисля, че вече е готова. Така ли? Да те гръмна ли да не те гърмя? 17 секунди. 15, 14, пардон. Айде, идва, готов ли си? Oh, готов ли си? Мирис негет. Не ми само къде ще го спауне. Отка от другата страна. Ей там, къде да посочих. Тя е твоята кожа. Чап членерон да знаеш. Тя е твоята кожа. Откивай там на гарата. Аха, ето.
Аре, последно. Аре. Имам 3 минути. Едно. Ако не... 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. О, да. О, перфектно. А, не, това ще е толкова забавно. Къде си маймуна мръсна? Къде си маймуна мръсна? Някъде дето ще ме видиш, но всъщност ще ме пропуснеш. Така, и 48. И в 51. О! Чай, че правя нинджа с колко е така пърдежни. Някъде където ще те видя и ще те пропусна. Добре, добре. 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 Ой, брато, помисля, че се от едната страна само обръщам се. Опа, какъв е този зеления картоф тук. Това е нещо необичайно. Добре, аре. Заличавам тук всички улики. Довиждане, мини. Оооо! Момче! Зриви ли се? Не, танк е под вода. Танк е под вода, тежко. Карай, заличаваме всички улики. Тежко подводница. То направо си е. Добре, господине, елате тука сега. Шетки. Готово! Никой нещо не е видял. Никой. Никой. Шетки. Да е. Ела да те изкапяме в реката. Аре, аре! Там с пъжето ще то трябва бомба. Лодка на танкера. Аз приключим клиперионето. Аре. Виж, брат, какво гигантско това нещо. Виж, само руля колко е гормаден. Гуру маден. Гуру. Уру. За мен ли идва полицията? Ооо, има една звезда. Така, като ме убиваш. Ма аз заличих всички улики, как ме говорят? Аз ще им преча да се качат, айде. Добре, ела горе бързо. Горе на палубата, на последната палуба. Бържи, бържи, бържи. Още по-горе. Не отгоре. Отгоре, ле-ле-ле. Я, колко време се катерим тук. Лестър, бързо. Мръзник. Тук между другото има снайпер. Рандом спаун. Офара, бе. Тук ли си? А, ето. Колко хубаво, дичаме с вейдж визди. Перфектно. След тоя бой, който се случи долу. Ооо, така ли ще правим? Бати, направо излетяха, бе. Оу, шит. Това направи, бе. Но, дами и господа, това ще бъде всичко от днешният епизод на GTA 5. Надявам се да ви е харесало, ако е така. Искаме така силно положение да изплющите лайк бутона, е така, хатуш, пат. Бам. Бам. Ау, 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 ау. Кротко, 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 кротко. Е така, хатуш. О, как се чу хатуш. И към банката. И към банката. Със силно положение, е така. Ева да демонстрирам. Е така камбаната. Ой, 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 ече, ече, така ще се приплеснем резко. Не, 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 момче, стига, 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 искам още да аутровизирам. Още има. Не забравяйте да използвате промокод pactofuzon.bg за 10% намаление. Ой, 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 ой. Също така, в коментарите напишете какви чаленджи искате да изпълняваме. Искам да чуя вашите предложения. Но това ще бъде всичко за днес. Благодаря ви, че гледахте и с вас ще се видим следващия път. Отплавам аз тук. Довиждане. Как се плъснах? Това е.